Здравейте, аз съм доктор Татяна Матева, общо практикуващ лекар и тази вечер ще си поговорим за рахита. Какво представлява? Среща ли се сред нашите бебета и деца? Как да ги предпазим? Ще се опитам да съм ви полезна, освен с практически насоки, така и с известна доза научна информация за по-доброто разбиране на темата, за ролята на калция и витамин D в този процес. Рахитът е болест на целия организъм, която се характеризира с нарушение на обмяната на веществата. Благодарение на активната профилактика, тежки форми на рахит вече се срещат много рядко. Болестта се развива поради липсата на витамин D, който поддържа фосфорно-калциевия баланс в организма и спомага за правилното формиране на костната тъкан. Този витамин е единственият, който се образува в кожата под действието на слънчевите лъчи. Рахитът е заболяване, което нарушава функциите на много органи и системи. Тези нарушения са взаимно свързани и определят тежестта на състоянието на детето. Тази болест засяга най-често бурно растящия детски организъм в кърмаческа възраст, като недоносените деца боледуват по-често, по-тежко и по-продължително. Най-често от рахит боледуват така наречените зимни бебета, родени през есени на зимните месеци, които прекарват зимата на закрито, а по-рядко бебетата, които са родени през пролета, тъй като те прекарват повече време навън. Изкуствено хранените бебета също боледуват по-често за разлика от тези на майчина карма. Колкото по-на север е дадена страна, толкова по-често децата боледуват от рахит. На юг, където има много слънце и децата не са облечени с много дрехи, случаите на рахит се срещат крайно рядко. Освен това, в големите градове атмосферата не пропуска до земята част от слънчевите лъчи, които биха съдействали за изработването на витамин D. Въпреки, че по-настоящем рахитът се среща значително по-рядко в развитите страни, то в развиващите се страни той все още се явява основен здравен проблем. По време на индустриалната революция през миналия век, рахитът е бил с висока частота до размерите на епидемия, защото се е появило намаляване на ултравиолетовото лъчение от замърсяването на въздуха. По този начин рахитът се явява първото заболяване сред децата, което е свързано с замърсяването на околната среда. С усъвършенстването на здравното обслужване през 20 век, а също и с подобреното хранене и профилактиката с витамин D, разпространението на рахита значително намалява, особено в САЩ, Англия и Австралия. Днес разпространението на рахита е в пряка връзка с разпространението на рисковите фактори за заболяването. В съответствие с тях, той все още остава с по-висока частота сред децата с по-тъмна отцветка на кожата и в развиващи се страни, където храненето е непълноценно и липсват обогатени с витамин D храни в страните от Африка, Близки изток и определени райони от Азия. Освен това, по различни причини епидемиологично рахит се среща и при деца в индустриализираните страни, често сред семействата с добри доходи. По данни на Световния център за контрол на болестите и превенцията, 5 на 1 милион деца на възраст между 6 и 5 години имат много тежък рахит. По-голяма е частотата му сред децата, които не са кърмени, и при децата с по-тъмна отцветка на кожата, поради по-високите нужди при последните деца с по-тъмна отцветка на кожата от ултравиолетово лъчение за да синтезира адекватно количество витамин D в кожата. Какво всъщност се случва? Недоимъкът на витамин D предизвиква намаляване на съдържанието на калций и фосфор в организма, поради намаленото им всмукване и повишеното им елиминиране. Този недоимък нарушава функциите на различните органи и системи, най-вече на костите, които се деминерализират, стават меки и лесно се деформират. Витамин D се образува в кожата при облъчване с ултравиолетови лъчи или се приема с храната. Отново да кажа, той увеличава всмукването на калция и фосфора в червата и намалява елиминирането им от организма. А сега ще ви представя как стоят нещата от научна гледна точка, кои са важните елементи и какви процеси протичат в човешкия организъм да се достигне до заболяването рахит. Рахитът е термин, с който се обозначават редица заболявания с дефицит на витамин D, калций или фосфор. Този дефицит води до нарушен баланс между скоростта на образуване на остеоида, немирализираната костна основа, и скоростта на отлагане на калциево фосфорни соли в нея, т.е. на минерализацията. Като резултат от този дисбаланс, в метафизите и подпериоста над костницата на растящите кости се натрупва неминерализиран костен матрикс, което е характерния за рахита белекс. Последствията се изразяват в намалена плътност, здравина и деформиране на костите,
както и повишен риск от фрактури, от счупвания. При възрастните също има вид форма на рахит, тъй като растежът на костите е завършил, аналог на рахита се явява остеомалацията, размекването на костите. Рахитът е заболяване на растящата кост, отново ще повторя, като най-често засегнат се децата в периода на бърз растеж, между 6 и 24 месечна възраст, когато организмът има по-високи нужди от калций и фосфор. Съществуват няколко форми на рахит. Най-често срещан е витамин D недоимъчния рахит. Той се дължи на недоимък на витамин D поради непълноценно или недоимъчно хранене, недостатъчно ултравиолетово облъчване, както и на някои заболявания, които нарушават превръщането на витамин D в неговите активни метаболити. Останалите форми на рахит, дължащи се на дефицит на фосфор, недостатъчен прием на калци или на чернодробни, бъбречни и някои други заболявания, се срещат сравнително рядко. Кои са основните участници в процеса на взаимодействие между калция, фосфора и витамин D? Основните минерали в организма, които участват в структурата на костите, са калций, фосфор и магнезий. Главният участник в този процес е калцият. Ще си позволя да ви запозная по-обстойно с неговата роля в обмяната на веществата, с това откъде и как да се набавим достатъчно калций. Калцият и магнезият са под формата на катиони, положително зареден ион, а фосфорът е под формата на анион, отрицателно зареден. Костите и зъбите се явяват основни резервуари на калция и фосфора. При здравите индивиди има равновесие между приемането и излъчването на тези минерали, три минерала, а именно калций, фосфор и магнезий. В резултат на което техните нива се запазват в кръвта в определени граници. Така се поддържа калциево-фосфорното равновесие. Калцият е основен елемент за множество жизнено важни реакции и процеси в човешкия организъм. Най-популярната функция на калция се асоциира с здрави кости и зъби. Но калцият също така е необходим за съкратителната функция на мускулите, включително и за съкращенията на сърцето, както и за неговия правилен ритъм, за предаването на импулсите през нервните клетки, за обмяната на аденозин трифосфата, който е основен енергиен източник, за коагулацията, т.е. образуването на кръвен съсирък, за секрецията на редица хормони и ензими. Калцият е най-широко застъпеният минерал в човешкото тяло, като съставлява приблизително 2% от теглото на възрастен индивид. В организма на възрастния индивид се съдържат около 1000 грама калций. Главен негов резервуар са костите и зъбите, където са съсредоточени приблизително 99% от общото му съдържание в организма. Тъй като внесеният с храната калций и нуждите от калций за минерализация на костите и зъбите варират в относително широки граници, както през различните дни, така и през отделните възрастови периоди, то в организма е налице регулираща минералната йонна обмяна система, която осигурява достатъчни количества калций, фосфати и магнезий от червата и бъбреците към извънклетъчните течности, включително и към кръвта и впоследствие към костите, за да се посрещнат нуждите за тяхната минерализация при същевременно запазване на стойностите на ионизирания кръвен калций в нормални граници. В кърмаческа възраст стойностите на калция в кръвта са малко по-високи, като до едногодишна възраст те постепенно намаляват и достигат до нормалните нива за възрастни. Най-високи са стойностите на калция в кръвта в 8 часа сутринта, като дневните им вариации надхвърлят 2%. Редица състояния могат да окажат влияние върху стойностите на калция. Така, например, в право положение, при хемоконцентрация, т.е. при сгъстяване на кръвта, когато има увеличаване на червените кръвни клетки за сметка на намаления обем плазма, при ацидоза, т.е. повишена киселинност на телесните течности, при хранене, при физическа активност, стойностите на калция нарастват. Обратно, при състояние на алкалоза, т.е. понижена киселинност на телесните течности, при непоносимост към лактоза, към млечни вълтък, алергия към вълтъка на кравето мляко, при вегетарианска диета, при жени в менопауза, дори в легнало положение, стойностите на калция намаляват. Нормалните стойности на общия калций в кръвта са между 2,25 и 2,62 милимола на литър. Ще попитате какъв е препоръчителният дневен прием на калций. Еднозначен отговор на този въпрос няма, тъй като препоръчителният дневен прием на калций е различен през различните възрастови периоди. Той е по-висок за бременните и кърпещи жени, както и през периода на менопаузата. В кърмаческа възраст
Той е различен в зависимост от това дали детето се кърми или е на изкуствено хранене с адаптирано или квасено мляко. За децата на изкуствено хранене нуждите са по-високи, тъй като калцият от кърмата има по-висока степен на чревна абсорбция, на всмукване в червата, в сравнение с калция в състава на адаптираните млека. Ще ви изборя накратичко какви са препоръчителните дневни нужди от калций за отделните възрастови групи. От 0 до 6 месеца това са 210 мг за децата, които са на кърма, и 315 мг за тези, които се хранят с адаптирано мляко. От 7 до 12 месечна възраст 270 мг на ден за децата на кърма, извинете, и 335 мг за децата на адаптирано мляко. След едногодишна възраст, когато кърмените деца са вече много рядко, дозата на необходимия калциев прием през деня от 1 до 3 годишна възраст става между 500 и 700 мг, от 4 до 8 годишна между 800 и 1000 мг, от 9 до 18 години около 1300 мг, включително за бременните и кърмещи жени. От 19 до 50 години около 1000 мг, включително за бременните и кърмещи жени. Над 50 годишна възраст, когато, както споменах, при жените в менопауза, необходимостта от калция е по-висока, необходимите дневни нужди са различни за мъже и за жени. 1000 мг за мъжете и 1200 мг за жените. Ще попитате кои са основните хранителни източници на калци, откъде да си набавим калци. Това са на първо място млякото и сиренето. И въобще млечните продукти. Извара, сирене, кашкавал. Като нискомаслените продукти са с по-ниско съдържание на калций. А обезмаслените са още по-бедни на калций в сравнение с пълномаслените млека и млечни продукти. Сравнително богати на калций са сьомгата и сардините. От зеленчуците са с по-високо съдържание на калций са зелето, включително китайското зеле, както и броколи. Спанакът също съдържа калций, но неговата бионаличност не е висока. Като цяло, зърнените храни също не са особено богати на калций, но поради факта, че се консумират ежедневно и в по-голямо количество, те също се причисляват към основните хранителни източници на калций. Освен това, съществува и разнообразие от храни, които са допълнително обогатени с калций. Различни обогатени млека и различни видове млечни продукти, плодови и зеленчукови сокове. Различни зърнени храни. Като хранителна добавка, калцият е под две форми – калциев карбонат и калциев цитрат. Усвояването на калциевия карбонат е в зависимост от солната киселина в стомаха. Поради тази причина то е най-ефективно по време на хранене. За калциевия цитрат не съществува такава възможност. Той се усвоява еднакво добре, както на гладно, така и по време на хранене. Това е важно, за да прецените вие, ако вашия лекар не ви е споменал, или фармацевта, кога да приемате хранителната добавка калций, в зависимост от това дали тя е калциев цитрат или калциев карбонат. Един много интересен факт за степента на усвояване на калция. Степента на усвояване на калция в организма зависи от общото количество на приетия калций, като налице обратно пропорционална зависимост. Тоест, неговото усвояване намалява при повишаване на количеството еднократно приет калций. Усвояването му е най-високо, когато количеството еднократно прият калци е до 500 мг. Ако това количество надхвърля 500 мг, е по-добре то да бъде взето в два отделни приема. Например, ако се приемат 1000 мг калци, то степента на усвояване ще е по-висока, ако се взема два пъти по 500, отколкото еднократно прияти 1000 мг калци. Преминавам към следващия ключов елемент, а именно фосфорът. Фосфорът има основно значение за костната обмяна, като неорганичният фосфор представлява интегрална част от структурата на костната тъкан. Освен това, фосфорът има значение като енергиен източник за окислителния клетъчен метаболизъм. Основните хранителни източници на фосфор са пълнозърнестите храни, яичния жълтък, рибата и морските дарове, месо от птици, мляко и млечни продукти, баривя, ядки и други. Около 85% от общото количество на фосфор в организма е съсредоточено в костите и зъбите, които се явяват основен негов резервуар по подобие на калция. Друг много важен елемент в целия процес е магнезият. Магнезият е вторият най-широко представен вътреклетъчен катион и четвъртия по съдържание в организма на човека. Основните изхранителни източници на магнези са зърнените храни, маслодайните семена и ядки, варивата, млякото и млечните продукти. Какао, шипки, банани, кайси и други.
Около 60% от общото количество магнезий в организма е съсредоточен в костите. Около 20% от магнезия се намира в мускулите, останалите 20% в меките тъкани, където имат основна роля за обменните процеси чрез активиране на редица ензими. Само 1% от общото количество магнезия в организма е в кръвта. Магнезият има значение за продукцията на енергия, за секрецията на паращитовидния хормон, за регулирането на нивото на калция, както на цинка, медта, калия, витамин D и редица други нутриенти. Магнезият спомага за правилното функциониране на мускулната и нервната система, за правилния сърдечен ритъм, за поддържане на добър имунитет, нормални нива на кръвната захар и артериалното кръвно налягане, за поддържане здравината на костите и зъбите наред с калция и фосфора. Храните, отново ще повторя, богати на магнезий са пълнозърнестите продукти, ядките и зеленоцветените зеленчуци. Балансът на калция, фосфора и магнезия в тялото зависи от възрастта, от нуждите за минерализация на костите, от съдържанието им в приетата храна и от редица фактори, които биха могли да нарушат обмяната им. При здрави възрастни хора балансът е неутрален, т.е. количеството внесени иони е равно на отделеното от организма. По време на активния растеж на скелета през детската и юношеската възраст, както и по време на бременността и в периода на кърмене обаче, е налице положителен ионен баланс. Тоест, съдържанието на калций и фосфор в организма надвишава отделянето им с урината и загубата им с изпражненията. Обратно, по време на менопаузата и други състояния, свързани с дефицит на естрогени, както и при някои заболявания, е налице отрицателен ионен баланс. И следващият, но не на последно място важен участник, са витамините. Витамините са един от 6 жизнено важни нутриента за човека, наред с въглехидратите, белтъците, мазнините, микроелементите и водата. Първите три се отнасят към групата на макронутриентите, т.е. въглехидрати, белтъци, мазнини, основни хранителни вещества. А витамините, наред с минералите, формират групата на микронутриентите, тъй като организмът се нуждае от далеч по-малко количество от тях. Витамините от своя страна се разделят на две групи – водно-разтворими или неразтворими и неразтворими или масно-разтворими витамини. Водно-разтворимите са витамин С и витамините от групата Б. Ако те се приемат в по-големи количества, излишъкът не се съхранява в тялото, а се излъчва с урината. Ето защо е необходимо те да се приемат редовно в необходимите количества. Масно-разтворимите витамини са неразтворими във вода и поради тази причина всмукването им в тънките черва се осъществява в присъствието на мазнините от храната. Впоследствие те се складират в черни дроби и масната тъкан и за разлика от водно-разтворимите витамини, приемането им в по-големи количества води до натрупването им в организма и може дори понякога да окаже токсичен ефект. Към масно-разтворимите витамини принадлежат витамините А, Д, Е и К. И главният масно-разтворим витамин тази вечер, това е витамин Д. Той представлява химическо съединение, което се синтезира в кожата на човека под въздействието на слънчевите лъчи. Той играе важна роля в редица физиологични процеси в организма, между които усвояването на калций и фосфор, има отношение към имунитета, както и към равновесието в редица органи. Недостигът на витамин D води до рахит в детската възраст, до размекване на костите, до разрехавяване именно остеопороза, повишен риск от счупване на костите, зъбни кариеси и мускулна слабост. Той е свързан също така и с повишена заболеваемост и по-тежко протичане на някои автоимунни заболявания, като множествена склероза, ревматоиден артрит, захарен диабет тип 1, системен лупус и псориазис. В действителност, витамин D покрива в много по-голяма степен критериите за хормон, отколкото за витамин. Най-големият хранителен източник на витамин D е рибното масло. Особено богато на витамин D е рибното масло от сьомга и скумбрия. Витамин D има две форми – D2 и D3. И двете форми на витамин D са биологично инертни. Превръщането им в биологично активната форма на витамин D се осъществява посредством две последователни преобразувания. Първото от които е в черния дроб, а второто в бъбреците, при което се образува биологично активният, наричан още калцитриол или витамин D хормон, чиято биологична активност е от 100 до 500 пъти по-висока в сравнение с тази на провитамин D3. Неговата главна функция е да повишава нивото на калция и фосфора в организма. Този му ефект се осъществява основно посредством засилване чревната абсорция на приетите с храната калция и фосфор. Съществуват редица вродени и придобити нарушения в метаболизма на витамин D, които могат да доведат както до понижение, така и до повишени нива на серумния калций.
Освен това, образуването на витамин D3 в кожата на човека зависи от количеството на меланина, пигмента, на който се дължи цвета на кожата ни, тъй като той се конкурира с един ензим за ултравиолетовите лъчи. Поради тази причина, хората с потъмна отцветка на кожата се нуждаят от 5 до 10 пъти по-продължително излагане на слънце, за да синтезират същите количества витамин D, които биха синтезирали хората от бялата раса. Ето защо хората с по-бургав цвят на кожата и черната раса са по-предразположени на витамин D недоимъчен рахит. Образуването на витамин D в кожата е в пряка зависимост и от географската ширина, от различните часове на деня, както и от сезоните. За хората с светла кожа, излагането в продължение на 20-30 минути на слънчева светлина около средата на деня, с огряване на лицето и предмишниците, обикновено се оказва достатъчно да синтезират необходимите количества витамин D. Едва ли има съвременен човек, който да не е запознат с факта, че витамин D е особено важен за правилното развитие на децата, както и за здравето на зрелите и възрастните хора. Но малцина знаят точно какви вреди носи недостигът на този витамин в организма. Учените са установили, че при липса на адекватно количество витамин D се наблюдава хронична умора, депресия, загуба на тегло, диабет, сърдечни заболявания, мозъчен инсулт, остеопороза. Витамин D е известен като слънчев витамин, защото се образува в тялото под влияние на лъчите на слънцето. Но ако сте вегетарианец и особено веган, трябва да знаете, че храната ви може да не съдържа достатъчно витамин D, защото той присъства в най-големи количества в яйчения жълтък, рибата, рибеното масло, някои сирена и зърнени храни, говеждия черен дроб. Витамин D е толкова важен заради неговата роля в усвояването на калция и фосфора от храната, регулирането на нормалната клетъчна диференциация, което пази организма от рак, подпомагането на инсулиновата секреция. Причините за недостиг на витамин D могат да бъдат разнообразни. Възможно е просто да не приемате достатъчно храни, които го съдържат, или да не се излагате адекватно на слънце. Освен това, способността на бъбреците да превръщат този витамин в неговата активна форма намалява. Наднорменото тегло също пречи, защото мастните клетки абсорбират витамин D, вместо той да се върши работа си в тялото. Затова, макар че бабите, майките се радват на дебеличките бебета, ние лекарите предпочитаме да имаме едни здрави жилавички стегнати бебенца, а не толкова пухкави. Витамин D е много важен независимо от възрастта и пола, но има някои особености при жените. Предполага се дори, че той има сериозна роля в превенцията на някои форми на рак, например на гърдата, на пикочния мехур, на яичниците, на дебелото черво. При децата дефицитът на този витамин също има своите особености. Той може да доведе до нисък калций, мускулни крампи при бебетата, затруднения в дишането, чупливи кости. Ако забележите, че детето ви се развива твърде бавно, нараства забележимо или зъбите му не пробиват на време, това може да се дължи на недостиг на витамин D. Известни са и някои по-драстични случаи на дефицит на витамина при децата, които са протекли с сърдечни проблеми заради слабост на сърдечния мускул, което пряко застрашава живота. За радост, тези случаи са много-много редки, но помнете, че детето ви трябва да приема редовно правилната доза витамин D, нужна за нормалното му развитие. Тинейджерите с наднормално тегло имат по-ниски нива на витамин D в организма в сравнение с връстниците си, сочи ново проучване. Според него, 72% от момичета са с дефицит на витамин D. При момчетата данните са сходни – 69% са с дефицит на витамин D. Дефицитът на витамин D се дължи на големите количества масна тъкан при юношите с наднормено тегло. Масната тъкан изсмуква витамина, а витамин D се синтезира в кожата и костите подействат на ултравиолетовите лъчи. Така че масната тъкан просто го изсмуква и той не успява да вземе своята активна форма, да премине своето преобразуване и да стане активен. Затова ние педиатрите, отново ще повторя, имаме един принцип – дебело бебе, дебел тинейджър. Броят на масните клетки се създава още в ранната кармаческа възраст. След това те само нарастват по обем. За съжаление, единствено механичното им отстраняване чрез липосукция е възможно да намали като брой масните клетки, но не и като функция. Така че, нека децата да растат с добро, здравословно тегло, а не да са наднормени. Недостигът на витамин D през детска възраст води до появата на рахит. Често с първа изява изкривяване на крайницата. Витамин D играе важна роля за изграждането на имунната система. Регулира нивата на фосфор и калций в кръвта. Учените смятат, че една от причините за липсата на витамин D
е рядка е намалената физическа активност, недостатъчното излагане на естествена слънчева светлина, както и неконсумирането на храни, богати на витамина. След като разгледахме в един по-широк план калция в фосфорната обмяна и ролята на витамин D в целия живот на детето и възрастния, ще се върна на конкретните прояви на рахита. Надявам се тази малко по-научна информация да не ви е досадила и да не е изчерпала вашето търпение, но сметнах, че е важно да знаете тези основни постулати, тъй като те касаят не само развитието на малкото дете, но развитието на целия на човешкия организъм през целия му живот. От детската през юношеската възраст, възрастта на зрелия индивид. Да се върнем на конкретните прояви на рахита в кармаческа възраст. Болестта започва в кармаческа възраст. Като недоносените деца боледуват по-често, по-тежко и по-продължително. Децата са неспокойни, с нарушен сън, с повишена нервно-мускулна възбудимост, която често се проявява с тряскане при обичайни дразнения, с червен дермографизъм, т.е. поява на червени ивици по кожата при минимален натиск. Появяват се чести изпотявания. Болестта се изразява с костни промени. Най-ранните костни изменения се откриват по черепа. Голяма глава с отворена голяма фонтанела. Ръбовете на черепните кости в областта на фонтанелите омекват, а затварянето на фонтанелите се забавя. Челните и теменните кости на черепа изпъкват силно. Долната челюст изостава с развитието си и захапката става дълбока. Характерен ранен признак на рахита е и задебеляването по ребрата, така наречената рахитична броеница. Поради намалената минерализация, ребрата са меки, по-лесно се огъват. Гръдния кош се сплесква странично, като в долната част се разширява, а в горната се стеснява. В по-тежки случаи гръдната кост силно изпъква напред. Гръбначният стълб в по-лесната си част изпъква напред и образува рахитична гърбица, а понякога настъпва и странично изкривяване, така наречената рахитична сколиоза. По-късно се установяват деформации на крайниците. Китките и глезените надебеляват. Краката се извиват О-образно, по-рядко хикс-образно. Така, тези всички костни признаци са по-късни признаци. Не би следвало да в съвременното общество, при добре развитата здравна мрежа в България, такива симптоми да се срещат при децата. Това е категорично запуснат случай. Постоянен признак на рахита е отслабването на мускулния тонус и свързващия апарат на ставите. Болните деца са в състояние да извършват движения с голям обем. Например, лежейки по гръб, те могат да докоснат главата си с крака си и дори да го преметнат зад врата. Поникването на зъбите закъснява. Те често деформирани и лесно се развалят. Съществува склонност към запек, голям и разлят корем. Това са в общи линии най-често наблюдаваните признаци в амбулаторната практика. Това, разбира се, срещането на някой един от тези признаци не означава, че детето е категорично не болно от рахит. Често някои от тези признаци са на лице и при здрави деца или пък се израз на друго заболяване. Хипердиагностиката, т.е. свръхдиагностиката, е израз на неправилно тълкуване на някои субективни оплаквания и обективни симптоми, които неправилно се приемат за прояви на рахит. Неспокойствието, плачливостта на малкото кармаче могат да се дължат на много други причини – колики, неправилно хранене и отглеждане, друго заболяване. Улисяването, опадването на косичката в тилната област – се среща често при деца, които нямат други прояви на рахит. Така че самостоятелно този признак не би следвало да се приема за рахит. Краниотавес, т.е. меки, податливи ръбове на голямата фонтанела, може да се откриват през първите месеци от живота в съседство с костните шевове. Този признак се среща по около 1/3 от децата, особено при тези, които лежат продължително време по гръб. Поради това, изолираната проява на този признак при деца до 4 месечна възраст не бива да се счита за сигурна проява на рахит. Изкривяването на долните крайници може да бъде физиологично в ранна детска възраст. Мускулната хипотония може да се дължи на други заболявания, като наблюдаващи общ практикуващ лекар и педиатър ще прецени има ли допълнителен проблем. Плоското стъпало е физиологично през първите 2 години от живота на детето и не бива да се смята за проява на рахит. Така че ако забележите един единствен признак във вашето дете, не се притеснявайте, обърнете се към вашия общо практикуващ лекар или педиатър, който наблюдава бебето, за да може то да бъде прегледано, да получите наистина една точна информация какво е състоянието на вашето дете. Следва ли да се съмнявате за рахит или просто това е признак, който не е знак за заболяване. След въпроса, как може да предпазите вашето бебе? Профилактиката на рахита започва още преди раждането на бебето. Бременната
трябва да приема витамин D през последните месеци на бременността, особено ако това са зимни месеци. Да включва в храната си пресни плодове и зеленчуци. За месо, белтъчни храни категорично не трябва да се пропускат. Тоест бременната не трябва да яде като за двама, но трябва да се храни качествено. Новороденото, още на третата седмица, трябва да се извежда навън на свеж въздух, като редовно се излага кожата на слънце, което е физиологичният начин за профилактика на рахита. Важно е и достатъчното кърмене, продължително кърмене, защото кърмата съдържа в правилно съотношение калций и фосфор. Калцият от кърмата е най-лесно усвоим от червата на бебето. Както споменах по-горе, нуждите от калций при кърмените бебета са много по-малки, отколкото при бебета хранени изкуствено с адаптирано мляко или с класено мляко. Обикновено съвременните тенденции казват, че още от 20-я ден, някои смятат в края на първия месец след раждането, започва да се дава витамин D самостоятелно или във вид на обогатено мляко. Съвременните проучвания още през втората, дори през втората седмица да не се изчаква 20-я ден като начало. Витамин D трябва да се дава директно в устата или с лъжичка с малко вода, мляко, най-вече малко кърма, лично аз така препоръчвам на майките в моята практика. Мъничко кърма или малко адаптирано мляко се слага дозата витамин D. Категорично да не се слага витамин D, ако бебето е изкуствено хранено, в шише. Така не може да знае майката какво количество витамин D в крайна сметка е приело детето. Това продължава ежедневното даване на витамин D, продължава през цялата първа година. След това витаминопрофилактиката на рахита може да се провежда само през есенно-зимните месеци. След кърмаческия период, снабдяването на организма с витамин D е осигурено, когато лицето и ръцете се излагат 2 часа седмично на слънце. Витамин D се съдържа най-много в рибеното масло, по-малко в рибата, в черния дроб, яйцата, млечните продукти. Така че ако вие се храните добре и кърмите съответно, вашето бебе наистина ще получава една кърма, достатъчно богата на калций и витамин D. Именно достатъчно съдържание на калций в кърмата, фосфор, витамини. Когато започнете да захранвате детето, постепенно ще започнете да въвеждате продукти от млечен произход. Зеленчуковите пюрета също, плодовите и зеленчуковите също съдържат калций, макар и в по-малка степен. Има пюрета, които са обогатени с калций, така че може да ориентирате по етикета дали това пюре е подходящо за вашето бебе. Важно е и системното провеждане на закалителни процедури, масаж и гимнастика. Една особеност, при преждевременно родените деца, профилактиката с витамин D започва по-раничко. Там е възможно дори веднага след раждането. Дозата трябва да бъде двойно по-голяма и да се съчетава задължително с внос на калций, тъй като растежът при тези деца е по-интензивен. Бих искала да обобщя за комплекс от профилактични мерки, които са необходими освен витамин D, а именно чист въздух и слънчево облъчване винаги, когато е възможно. Рационално хранене за предпочитане естествено, т.е. кърмене. Правилно захранване с съответните хранителни продукти, които да са достатъчен източник на калций, фосфор, магнези и витамин D. Системно провеждане на закалителни процедури, масаж и гимнастика. Предпазване от остри дихателни и други инфекции. Когато въпреки всички правилно изпълнени профилактични мерки се е стигнало до начални прояви на рахит, не е проблем и не бива да се притеснявате от това, че ще се наложи лечение. Лечението на витамин D недоимъчния рахит е комплексно. То се състои в няколко основни принципа и етапа. Първо, отново ще повторя, правилното отглеждане на детето в хигиенична слънчева стая с достъп до свеж въздух. Най-общо казано, най-грубо казано, витамин D през прозорец не се приема. Няма как да се случи това преобразуване по действието на слънчевите лъчи през прозорец, именно защото стъклото хваща полезните UV лъчи и до нас достигат само вредните. Витамин D се преобразува чрез слънчевите лъчи, когато има директно излагане на открито, директно излагане на слънце. Именно това, което бих посъветвала, рационално използване на слънчевите лъчи. Втория момент в правилното отглеждане на детето, това е подходящото за възрастта облекло, което позволява свобода на движенията. Именно затова и педиатрите отдавна вече не препоръчват да се повива бебето. Едно, заради профилактика на луксацията на тазобедрената става, и второ, да се даде свобода на движението на бебето. По този начин профилактираме рахитът. Масажът и гимнастиката трябва да бъдат неотменен елемент в дневния режим на детето. Храненето на кърмачето трябва да бъде рационално, като предимство се дава на естественото хранене, т.е. на кърменето.
При невъзможност да се кърми детето, трябва да се предпочитат адаптираните млека, обогатени с витамин D. Да се избягва прехранването с брашнени храни и своевременно в диетата да се включат плодови сокове, плодови и зеленчукови пюрета, жълтък. Брашнените храни, едно, че правят децата по-дебелечки, второ, улавят калци и така няма възможност той да бъде поет от костите чрез витамин D. Практически, най-удобният начин за коригиране на витамин D недоимъка е заместителната терапия с витамин D, която се прилага отдавна и е с доказан ефект. Използваното в миналото ударно лечение с високи дози витамин D по-настоящем не се прилага, тъй като той крие рискове от хиперкалциемия, т.е. свръховеличение на количеството калций в кръвта и калциурия, калци в урината, като се препоръчва един по-физиологичен режим на внос на витамин D3. При леките форми на рахит, каквито са повечето при нас, се препоръчва доза на витамин D ежедневно през устата 3 до 4000 единици в продължение на 6 седмици. В аптечна мрежа има достатъчно препарати на чист витамин D, които могат да бъдат давани на бебетата, така че няма място за притеснение. По-тежките форми на рахит вече изискват комплексно наблюдение както от общо практикуващия лекар, така и от педиатъра, за да се определи дозата на витамин D, дозата на допълнителния калций, който ще приема детето. Сега ще се опитам да се спра на няколко мита по отношение на рахита. В обществото битуват много мнения, кой е склонен към рахит, кой не е склонен към рахит, дали едно дете ще се разболее от рахит при определена ситуация. Разпространено е мнението, първи мит, че рахитът е болест на бедните. Много от рахит боледуват и деца на заможни родители. Факта, който отново ще спомена, рахитът е болест на растящ организъм, на бързо растящ организъм. Той се среща в много леката му форма при 50 до 60% от децата. Когато бебето бързо наддава на тегло, костите му изпитват недостиг на калций, фосфор, витамин D, които се получават с храната. Рахитът е временно състояние. Запомнете, рахитът е временно състояние. Балансираното хранене и правилното лечение бързо възвръщат здравето на детето. Това казвам, рахитът е временно и обратимо състояние, в което ние можем активно да се намесим и активно, намесвайки се, да видим резултатите от нашето лечение. Дали само недостигът на витамин D предизвиква рахит? Истината е, че рахит и витамин D недоимък не са синоними. Това заболяване се развива не само от недостиг на витамин D, но от недостатъчно количество на калций и фосфор в организма. Затова в млякото или в изкуствената смес за хранене на бебето трябва да има правилно съотношение между тези два елемента. Най-добрата храна за бебето, разбира се, е майченото мляко, където калцият е два пъти повече, отколкото фосфорът. В майчената кърма има още и специални вълтъчни, които регулират усвояването на калция. Затова бебетата, които се хранят с кърма, много рядко боледуват от рахит. Второто важно условие е движението. Бебето трябва да размахва ръчички, да рита с крачета, редовно трябва да се масажира телцето му. Ако по някаква причина то е ограничено в движението си, например заради фиксирани крачета при тазобедрени луксации, рискът от развитие на рахит значително нараства. Да вземем, например, Африка, където има слънце в изобилие. В организма на децата се изработва достатъчно количество витамин D, но факт е, че там има доста деца с рахит. Една от причините за това е, освен недоимъчното хранене, че африканските майки повиват стегнато бебето до четвъртия месец. Това обездвижване води до заболяването и даже витамин D не може да спаси положението. Ще попитате, щом в Африка има рахит, как е положението в северните страни? Дали децата от северните страни боледуват от рахит? Факт е, че децата в региони с малко слънце, много облачни дни или дълги нощи, боледуват по-честичко от рахит. Теоретично, погледнато, би трябвало всички деца да са болни от рахит в северните нации. Но природата е решила нещата по-мъдро. Северните народи за хилядолетия живот са се адаптирали към полярната нощ и потребността от витамин D при тях е по-малка, отколкото и южняците. Затова децата на пришълците от юг, родили децата си на север, които не са генетично адаптирани, често и тежко боледуват от рахит. Рискови фактори за появата на рахит при бебета са и в живота в големите градове, със смогът над градовете, който трудно пропуска слънчевите лъчи с определена дължина, под влиянието на които се образува витаминът в кожата. За родените през есента и зимата, когато слънчевите дни са малко. Твърде младата или обратно напредналата възраст на майката също е рисков фактор за появата на рахит при бебето. Пикът на натрупване на костна маса при жените е 25 години.
Майките, които не са навършили 17 години, имат недостатъчно калци в костите си и по тази причина не могат да дадат на детето си нужното количество калци. А майката около 40-те вече започва да губи калция. На нея също е трудно да снабди бебето с това необходимо вещество. Дали децата, които са на изкуствено хранене, заболяват от рахит? Не всички деца, които са на изкуствено хранене, заболяват от рахит. Разбира се, майчената кърма защитава най-добре бебето. Но в съвременните изкуствени смеси има профилактична доза витамин D, а някои от тях са направени с оптимално съотношение между калция и фосфора. Появиха се и смеси с бета-палмитинова киселина, която подпомага за по-доброто усвояване на калция. Когато купува изкуствена смес за хранене, майката трябва да избере храна, в която калцият е два пъти повече от фосфора. Балансираният състав на хранителната смес, масажът, дългите разходки на открито, профилактиката с витамин D, всичко това може да защити от рахит и бебето, което е на изкуствено хранене. Важно за майката. Майката, която кърми своето бебе, трябва да се погрижи за качеството на храната си. Добре е да изяжда не по-малко от 100 грама извара на ден, да изпива по 750 мл мляко или равностойни млечни продукти, да приема поливитамини. Изследванията, проведени сред майки кърмачки, за съжаление, показват, че кърмата им е бедна на калци. Един така последен мит, който бих искала да коментирам тази вечер с вас е, дали първият признак на рахита охапването на косицата по тила е истина. Ако косата, това, което бих казала, ако косата по тила на бебето окапала, нещата са отшли твърде далеч. Първият симптом, който се появява още на една двумесечна възраст, е обилното потение на главичката и челото по време на хранене. Когато храни бебето, майката придържа главичката му с ръка и така усеща обилната влага. Вторият симптом е киселата пот на детето. Целувайки бебето, майката го усеща. Нарушение киселино-алкален баланс предизвиква потенето, от което детето не може да се спаси само с къпане. Започвайки да приема витамин D, балансът бързо се възстановява и потенето спира. Трети симптом – запекът, който се появява като резултат от общата хипотония на мускулите, в това число и на мускулите на червата. Четвърти признак – червения дермографизъм. Докосването на детето предизвиква появата на червена следа, която минава след няколко минути. Ако сте забелязали всички тези признаци у вашето дете, кажете на общопрактикуващия лекар или на педиатъра, който го наблюдава. След време се появява плашливост, стряскане при по-силен шум, детето става неспокойно, нервно върти главичката си, косичката на тяло окапва. Ако бебето се е получил плосък, тип така наречен жабешки корем, това вече е наистина съвсем запуснат случай. Аз ви благодаря за цялото търпение, което проявихте към моето представяне тази вечер по темата. Надявам се, макар и в голяма част да съм ви била полезна. Надявам се, количеството научна информация, която ви предоставих, да не ви е затормозило и натоварило. А сега ще пристъпя към отговор на зададените въпроси от нашите зрители. Аз благодаря за интереса към темата. Ще се опитам да съм максимално полезна и да намаля притесненията ви. Първият въпрос е зададен от Поля Митева. Ще си позволя да го прочета. Здравейте, синът ми е на 2 месеца вече, но при последния преглед лекаря каза, че има съмнения за рахит. Казвам обаче да го извеждам повече на слънце и да видим дали ще се подобри, но не ми предписа никакви лекарства. Не трябва ли да се предприемат конкретни действия, ако има опасност от рахит? Моля, посъветвайте ме какво да правя. Благодаря. Здравейте, Поля. Съмнението, изразено от колегата, е наистина притеснително за вас, както би било и за всяка майка. Но моят съвет е да се успокоите. Все още възрастта е твърде ранна, за да се постави диагноза рахит. До 3 месечна възраст меките кости са физиологично явление. Това, което вие може да направите, е да продължите с редовния прием на витамин D, назначен ви от общопрактикуващия лекар или педиатър, и разходките на открито, като оголвате ръчичките и кръчетата на бебето. Правете активно гимнастика. Така ще подобрите тонуса на вашето бебе и неговата активност, което е важен елемент от профилактиката на рахита. Надявам се така да успях поне малко да намаля вашата тревога. Доверете се и на колегата, наблюдаващ вашето бебе. При необходимост той ще увеличи дозата витамин D, ще добави калция в препарат или ще ви насочи към други мерки. Отново пожелавам здраве на вашето бебче и ще премина към следващия въпрос, зададен от Велислава. Здравейте! Бих искала да попитам, вярно ли е, че ако бебето е неспокойно и много се върти докато спи, това може да означава, че има рахит. Аз благодаря за въпроса на Велислава. Може би в отговорите ще повторя част от презентацията по темата, която изнесох до момента, но мисля, че това няма да навреди на никого. Велислава, по един единствен признак не бива да съдим за наличие на заболяване. Често някои от тези признаци са на лице и при здрави деца.
Свръхдиагностиката израсна неправилно тълкуване на субективни оплаквания. Неспокойствието, плачливостта на малкото кърмаче могат да се дължат на много други причини. Колики, неправилно хранене и отглеждане, свръхвъзбудимост, продължителни разходки, шумово натоварване, а и някои заболяване. Най-добре е да се обърнете към общо практикуващия лекар или педиатъра, наблюдаващ вашето бебе. Той след преглед ще прецени на лице ли са други притеснителни признаци на рахит. Преминавам към въпроса на следващия зрител. Това е Милена Димова. Здравейте! Вчера бяхме на контролен преглед и лекаря каза, че има съмнение за рахит. Синът ми е на 5 месеца в момента. Какви изследвания трябва да се направят, за да се докаже и как трябва да се процедира от тук нататък? Здравейте, Милена! При съмнение за рахит, лекарят на вашето бебе ще прегледа обстойно детето ви, ще ви разпита за вашия хранителен режим, ако кърмите, ще уточните режима на хранене на бебето. Важно е да попитате и уточните режимът на извеждане на слънце. Вашето бебе е достатъчно голямо да прекарва доста време навън с открити части на тялото. По отношение на изследванията, може да се изследва кръвна картина и нивото на калци в кръвта, а също и урина, за да се проследи бъбречната функция на бебето. Така ли, че този тип изследвания профилактичните ви предстоят на по принцип на 6 месечна възраст. Ако се касае за лека форма на рахит, допълнителни изследвания не са необходими. Ако колегата прецени, че е необходимо, той може да ви насочи за провеждане на курс физиотерапия, а именно тип лечебна гимнастика, за подобряване на тонуса на вашето бебе. Моя съвет е подходете спокойно към проблема и бъдете активна в следването на съветите, дадени ви от лекаря, наблюдаващ вашето бебе. Той най-добре ще прецени какво изследване е нужно да се направи, дали е нужно изобщо да се направи, освен профилактичните изследвания на 6 месечна възраст, да се върна конкретно към вашия въпрос, какво изследване да се направи. Така че, ново ще повторя, подходете спокойно. Вашият лекар, вероятно, що ме е забелязал признаци на рахит при вашето бебе, това означава, че той има достатъчно професионални умения и отговорност да проследи състоянието на вашето бебе и да предприеме съответните мерки. Аз ви благодаря за интереса към темата. Надявам се да не съм ви доскучала и уморила в този вечерен час, при това задушно време навън. Искрено се надявам да съм ви била полезна, да съм ви дала достатъчно информация, която да ви подпомогне в отглеждането на вашите деца. На въпросите, на които не успях да отговоря тази вечер, аз и екипът на Дечко БГ своевременно ще отговорим онлайн. Надявам се, разглежданите теми в Дечко БГ и в училището на Дечко БГ да са полезни за вас, да ви правят най-вече спокойни и уверени в отглеждането на малкото дете. Аз ви благодаря за вниманието и до нови срещи!